Ало! Здрасти, мамо. Георги, какво правиш на моето момче? Как си? Добре съм. Добре ли си? Изхарчили парите? Я кажи, изхарчили всички пари на Тимуре? Вие как сте? Такова? Как да сме ние? Тук с баба ти сме седнали, пим кафе и си говорим за тебе. А, баба там ли е? Искаш ли да я чуеш? Искаш ли? Дай ще я чуеш сега. Майко, дръж ма, майко. Здрасти, бабо. О, Георги, как си бе, моето момче, бе? Ой, как е училището, бе? Бабо, аз завърших училище преди една година. О, че кога завърши, бе? Аз все още си мисля, че си на 15. Бе, кога ще заженеш, бе? А кога ще имаш бе унуци? Майка ти тя чака. Добре, айди, моето момче. И умната, ако не умната, русата е. Да, бабо, добре. Ще си намеря жена, ще направя деца и ще взема 5 кредита. Добре, бабе, добре. Айди, чао. Ваня, как се затваря това има, Ваня? Я го затворим. Добре. Мъж са женени вече, той не